И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. Реакцията на работодателите в несигурната политическа ситуация. При мен са Васил Тодоров, главен секретар на Българската търговско-промишлена палата, Иван Велков, член на управителния съвет на Българската стопанска камара. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте, здравейте. Очакваме към нас да се присъедини господин Васил Велев от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Закъснява, надявам се да успее поне до финала да го вмъкнем и него в разговора. Защо ви поканихме? Именно за да чуем как виждате вие, господин Велев влиза, затова прекъсвам моят анонс към темата. Господин Велев, спокойно, заповядайте. Радвам се да ви видя. Точно на време дойдохте в старта на разговора. Добре дошли. Да, реакцията на работодателите след като са ясни вече резултатите от изборите. Ще се сформира 50-я парламент. Друг е въпросът дали ще се стигне до редовен кабинет. Вчера обаче слушах Добри Митрев от председател на Българската стопанска камара, който заяви, че резултатите от изборите, цитирам и колегите от БНР от сайта им, са не шамар за политическата класа, а по-скоро юмрук, който показва, че така повече не може. Последен ще ви оставя вас. Да. Господин Велев, заповядайте. Какво мислите? Така ли е наистина? Резултатите от вота са факт? Резултатите са факт. Всъщност 28,5% имат представителство в парламента от всички имащи право на глас. Коалицията, която се очертава, би имала 18,3% подкрепа от всички избиратели. Не може да се управлява с 18,3%. Това, от което страната ни има нужда, е управление на широка основа с таланта на цялата нация. Видяхме какво става, когато едни други... С 9... Тоест, варианта за вас е широка коалиция? Варианта за нас е управление на широка основа с таланта на цялата нация. А не с 9% партийни функционери и тяхни роднини. Добре. Некомпетентността е отчаяваща на всички равнища и... Много от системите са в пълен колапс, в крах. Има нужда от сериозна работа по саниране, реформиране на тези системи. И това може да стане с компетентно и силно управление, а не с мантри. Разбрах ви. След малко ще влезем в конкретиката на компетентното и силно управление, защото звучи малко и като предизборен лозунг. Всички го обещават. Другия въпрос е какво получаваме след изборите. Господин Тодоров, какво мислите вие от Търговско-промишлената палата по отношение на изборите? Има ли тревожност? Ние не се занимаваме с политически анализи. Гледаме фактите. Изборите приключиха и... Тъй като политиците не предложиха нищо ново в тази предизборна кампания, съответно не можаха да възбудят и по-голям интерес от избирателите. Но в крайна сметка гледаме това, което е нужно за държавата и за бизнеса, а на държавата и на бизнеса е нужен работещ парламент и работещо правителство. Нови 3-4 месеца, в които така да има служебно правителство и несигурност, ще ни отдалечат и направо ще направят невъзможен някакъв успешен финал на освояването на средствата по Националния план за възстановяване и устойчивост, тъй като там май месец 2026 година е една крайна дата, която не може да бъде прескочена, а все още 5 милиарда евро от тази програма са неосвоени. В същото време държавата, може би правилно, инвестира в съответните процедури по Националния план за възстановяване и устойчивост, но тези средства трябва да бъдат компенсирани от Европейския съюз, ако покрием изискванията за плащане. Затова ни трябва работещо правителство и работещ парламент. Господин Велков, поглеждам към вас и не случайно казах, че ще ви оставя последно, защото позицията на БСК я чухме от господин Митрев, цитирах я в началото на разговора. Има ли обаче да влезем с вас вече в конкретиката? Има ли тревожност, това, което попитах е господин Тодоров? Тревожност по отношение на липсата на политическа стабилност, с оглед и на резултатите, бъдещото сформиране на мнозинство и тези 5 милиарда, които са неосвоени от плана за възстановяване и устойчивост, които се споменаха. Еврозоната обаче да не я пропускаме за работодателите. Това също е важен момент. Световната банка ни каза, ако няма стабилност, България ще се отдалечи от еврозоната. Абсолютно така. Приоритетите на работодателските организации на всеки смислен занимаващ се с бизнес и икономика човек в България са именно тези, които бяха поставени като приоритети на правителството, което свърши мандата си, така да се каже, предсрочно. Заради приемането ни в и Шенген, сухопътен и еврозоната, ние
инвестирахме, така да се каже, очакванията си в компетентното управление на редовното правителство, което не успя да се ротира. И сега с притеснение бих казал в отговор на вашия въпрос, че не сме сигурни, че компетентно и умело управление може да поеме, да навакса изоставането и да гарантира това, което се е поставено като цели приоритети за тези две основни цели на държавата и нашата икономика. Това, което обаче ни притеснява, е не само в момента конюнктурното коалиране след изборно, а и това, че всъщност политическата каста, бих казал, дори не е класа, узурпира темите на деня и се занимава с собствените си проблеми и дейности. Какво имате предвид? Политическото его и популизма, пък остават в периферията тези теми, които споменахте до момента за еврозона, за плана за възстановяване устойчивост, работещия парламент за законодателни промени. Какво? Аз мисля, че точно и апатията на изборите и това, което и господин Митра споменава, ние искаме много повече прагматизъм и много повече ефективни мерки и управление в повишаване благосостоянието, сигурността и репутацията на държавата и икономиката. Дайте конкретно мерки, които според вас са належащи, ама сега да се случат. Тоест сега с встъпването на новите народни представители и евентуално новата власт в Министерския съвет. Една от належащите мерки... Да, да маркираме три, например. Мерки. Да. Една от належащите мерки, според мен, е най-важната е да се избере няколкото приоритета, освен тези двата основни, и да се следват независимо от това, кой от политическите партии и субекти ще излъчи представител в бъдещето правителство, дали това ще е с по-къс или по-кратък мандат. Промяната непрекъснато на краткосрочните и дългосрочните цели с промяната на персоналите, които ги олицетворят с изпълнителната власт, е пагубно и не трябва да се прекъсват поети ангажименти и дори частични успехи във всяко едно направление, докато наваксваме изоставането в други. А това именно става с компетентни и можещи управленци, а не само партийни функционери, както и господин Велев спомена преди малко. Добре, господин Велев, дайте и вие в конкретика онова, което трябва сега да очаквате и да се случи, да се реализира от новите народни представители и евентуалното мнозинство, за което говорите, че трябва да е на широка платформа и с таланта на цялата, как го казвате, нация. Да. Ние очакваме точно така управление на широка основа, с таланта на цялата нация, подчинено на трите приоритета, трите членства на България, еврозона, Шенген и ОИСР. А и Шенген, да, също трябва да го кажем. И Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. В следващите две години това са три постижими членства, които да ни изравнат на базово ниво с конкурентите за привличане на инвестиции. Инвестициите в България се сринаха последните години. Не е розово положението. Средното образование е в погром. От 2018 до 2023 са намаляли с една трета завършващите професионално средно образование. С една трета. При все това, че имаше 18 години назад ръст в раждаемостта. Завършващите изобщо средно образование са намаляли с 20% за това време. А тези, които са в 9-ти клас, повече от половината са функционално неграмотни. Добре, какво трябва да се направи? Давам ви илюстрация само за една система. Ма той е така и в държавната администрация, той е така и в съдебната система, той е така и в регулаторите. За да се развива ускорено страната ни, трябва да се решат няколко проблема. Първият е с зелената сделка. България е четвъртата най-пострадала страна в Европейския съюз от нея. И ние не трябва да козируваме и изпълняваме. Трябва да имаме активна позиция по въпроса. Какво да поискаме? Дайте предоговаряне. България какво? Не е подчинена на Европейския съюз. Да, България управлява Европейския съюз и трябва да се държи като такава. Предоговаряне на зелената сделка, ние сме отговорни цяла Европа за 7% от CO2 емисиите. Даже да ги нулираме, през това време в Китай, Индия, Русия растат. Какво да кажем ние на Европа? Искаме от теб Европа какво? Отлагане, оптимизиране на тецовете, но не пълно затваряне. Отлагане на срокове, намаляване на изисквания. Европейската индустрия е на колене. Базовата индустрия напуска Европа. Оттам спад и в българската индустрия. Ние сме под доставчици. Това са ни основните, са контрагенти. И това би било трайно и не знам дали не е и късно да бъде спряно. Това е очевидно.
сбъркана политика. Очевидно сбъркана политика. С нея не се постига нищо. Не се спасява планетата, но се убива индустрията, икономиката. Втория ви приоритет какъв е? Първият, човешките ресурси. Човешките ресурси са, не достигат поради демографската катастрофа и са с ниско качество като образование и квалификация и с ниска мотивация поради постоянните послания, че няма нужда да се работи. Поради, как да обърнем тенденцията? Поради стремежа да бъдат купени избирателите, а не да им се обясни, че с труд се постигат доходи, а не някой ти ги е длъжен да ти ги даде. Изобщо в предизборните кампании, която трае 3-4 години вече, всички се опитват да купат всички. С пари, които нямат. Чуваме какви ли разрушиха и пенсионната система. Само моля ви, за да завършите. Как да се обърне тази тенденция по отношение на човешкия ресурс? Конкретно едно изречение, мярка, което може да предприемат новите управляващи. Вижте, ние сме предложили модели за план приема в средното и висшето образование, така че да съответства на потребностите, а не на желанията на преподавателите. Ние сме предложили мерки и в пенсионната система. Не трябва механично да се вдига минимална пенсия. Пенсията трябва да е такава, какъвто е осигурителния принос, за който това е много малко и бедства, има социално подпомагане. И така нататък, и така. Пререгулирането. Европа е пререгулирана като цяло, а ние над това имаме удвояване на регулации. Добре. Благодаря ви, господин Велев. Господин Тодоров, какво мислите вие? Влязохме в конкретиката и с господин Велков, и с господин Велев. Конкретни мерки от Народното събрание, приемане на закона за частния фалит, приемане на закона за... Защото е важен, прощавайте, само една скоба да отворите. Закона за частния фалит, приемане на закона за докладване на нарушения, също така приемане на правилата за избор на членове на антикорупционната комисия, за да може да се отпуши второто плащане по Националния план за възстановяване и устойчивост. Конкретни всички тези законопроекти мерки са за отпушване на средствата от точно така плана. На следващо място, конкретна мярка, свързана с недостига и липсата на кадри и евентуално компенсиране с привличане на работници от трети страни. Да се допусне възможност да се регламентира консулските служби да правят интервюта и онлайн. Тоест там, където на място не може да се организират интервюта, да се използват средства за комуникация, които се използват и в държавната администрация. Виждаме, че има народни представители, които полагат клетва онлайн. Няма проблем да се направи това нещо и в консулските служби като конкретна мярка, която да заработи. На следващо място трябва да се регламентира в Кодекса на труда механизъм за определение на минималната работна заплата. Не да се чака до ноември да влезем в неизпълнение на директивата. Разбира се, това няма да стане много бързо, тъй като трябва да има съгласуване с социалните партньори, но трябва да си постави фокус Министерството на труда и социалната политика. Този проблем, който виси, може би заради тези постоянни избори, тъй като все пак създава определено социално напрежение, да бъде поставен на маса, да бъде договорен с нас и да влезе в закона, не фиксиране на 50% от средната работна заплата, което изобщо категорично не отговаря на правилата на действащата в момента европейска директива. Благодаря ви, господин Велков. Има ли какво да допълните? Аз си мисля, че освен това, което споменаха, е много важно бъдещето правителство и всеки един министър да разшири много рязко сферата си на взимане на оперативни и бизнес смислени решения чрез привличането на смислени предложения или дори създаването на постоянно действащи съвети от работодателските организации и браншовите организации, които имат абсолютно директно отношение към темите и проблемите, които ни касаят. Още повече, че голяма част от тези работодателски организации и браншови организации партнират с партньорите си от цяла Европа, пред които част от обективните предизвикателства, които нашата икономика има, ще бъдат решени далеч по-ефективно и бързо чрез успешни модели и практики в чужбина. Нашите министри са свикнали да взимат решенията си само базирано на собствените си така компетенции. Те не са чак толкова големи, че да разчитаме само на това и да искаме палци да не объркат пак нещо. Господа, благодаря ви. Финалният ми въпрос, молба за буквално едно изречение. Оптимисти ли сте, че в рамките на 50-я парламент ще се установи мнозинство, което да излучи редовен кабинет? И вас ви вкарвам леко тук с стъклената топка да гадаем, но в крайна сметка имаме някакъв поглед и като избиратели на база разпределението на мандатите и подредбата на формациите. Господин Велев, оптимист ли сте? Трябва да се излъчи редовен кабинет. Има много работа. Инвестициите, без които няма развитие, са на исторически минимум. Няма инвестиции, без да има добра бизнес среда, човешки ресурси, конкурентна цена на енергията, добри регулатори. Всичко това, за да се постигне, трябва компетентно управление на широка основа. Трябва ни работещ парламент и ни трябва редовно действащо правителство.
Господин Велков, финално изречение. Трябва ни, освен редовен и работещ, трябва ни умен и гъвкав във взимането на решение управленски екип, който да компенсира изоставането ни по редица сектори и показатели, за да си вземем полагащо се място като равноправен и равнопоставен член на Европейския съюз, нещо, което не се случва години наред. Благодаря ви, господа, още веднъж за приятната покана и за това, че успяхме да осъществим разговора тук в студиото на Твоя ден по отношение на това какви са нагласите и очакванията на работодателите от новите народни представители, първо, и второ, вече с надеждата и поглед към това България да има редовен кабинет, към новите управляващи, какви са вашите нагласи и очаквания. Защо зададох последния въпрос? Защото всички започнахме още от 10-ти, веднага в понеделник, да нищим кой с кого може да се конфигурира, кой с кого може да осъществи мнозинство, а пък точно преди минути лидера на ДПС Делян Пеевски излязъл с позиция, качена е на сайта на тяхната централа, за това, че призовава всички евроатлантически лидери да започнат разговор за бъдещето на България. В детайли след малко и с политическите наблюдатели ще влезем в тази позиция, но очевидно ДПС задава тон на старт на разговори. Дали и как ще реагират останалите формации в 50-тия парламент? Надявам се да видим още в рамките на днешния ден в новините с реакциите на политическите лидери на останалите формации. След малко поведението на политиците след деня на вота и това, което ви разказах в момента като нова информация, разискваме с Десислава Лованова и Виктор Иванов.